приятелство и любов. Довиждане! Довиждане! Така, заповядайте сега, седнете. Мили деца, на нашето тържество присъства госпожа Спасова, директор на Обединено детско заведение Валентина Терешкова. А също така, двете госпожи, които ще ви учат в първи клас, децата, които ще останат в училище Любен Каравел. Това е госпожа Илкова, те не могат да влязат, сигурно да дойдат. Аз ма видях, че сте тук, но не можете да... Елате да ва видят. Ето е госпожа Илкова. Всеки може да си